Здравейте хора, аз съм Емо и днес ще играя едно оцеляване. Ще играя оцеляване в дом. И сега ще ви го покажа. После ще съединявам блокове. Това го правих извън кадъра да ги енчантвам и се получиха доста добри. Сега ще ви покажа. Това да не мисля, съм го такова от геймът. Не, това ходих в Ender, както виждате там End портала. И така, това е мощ 2, мощ 3 инич плюс 3, мощ 3 безкрайност, то ще го съединявам. И то същия пак, то се е друг пламък и блъскане 1, мощ 3, пламък, само мощ 3 или плюс 1. Нищо плюс 3 обърках се. И тук е вторият етаж на къщата ми. Тук отстрани има това, тук е леглото. И това е, сега да ви покажа и е порталът. Чакайте, че не мога да покажа. Тук толкова налагва. Ето го е портала. Това сега ще ви покажа какво. Тук там ще разминам, ще направя силене. Защо ми беше кирка? Нищо. Тук ще бъдат селените. Значи някак си е така ще бъде. Като, например, ето първия. Така. Чакайте следва. Айрон. Сега да се да взема на нещо. Че съм забравил. Нямам дърво, отивам до къщата. Арде. Ето много важно. От малко. И така, тук съм хора да идвам в къщата. И то си бях от къщата. И така е това взимам дърво. Така прави лук. Става два лук. И се отжема. Защо какво се обясня? Вече много. И от тук сега това ще го направим. Трябва да е дърво. Тук само. Опа. Така.
Ето го. Това е нали вътре, така от къската да го има и си го отваряте и търгувате с него. И това ще си го запазя. После трябва да отида да взема телефон. Не обработвам тази. Ако имам ти. Трябва да имам. What the fuck? Това ще да ходя с чантам кипката, другата брадва и другата. Ето. Каквото си пускате на още да направя с маршрут и така. Хора ще следва защото това седеш много налага. Сега запълна пряко, докато ще има. То мистико бързо. Пак лаги. Не знам защо ти. Но сигурно на пистоля няма да лаги. Не знам. Ето, виждате ли? И така. Сега чам да съединявам малко лъкове, да се получи добър лък. Защото не излязам като трябваше да излязам. Аха. Първо ще се изчакам, после ще се съединявам. Тая добра братна. Ама кирката ми трябва се катъча. Аз съм шутки. Дали къснете след. Ще остава тая тука. И тук ще се измия. Ще се измия. Този възможно ще е безкрайност, този възможно. Пробваме да видим какво ще се получи. 15 левел. О, този е много добър лук.
О, точно, правилно. Мале, леле. О, свой не знал. Правилно. Малко ще спаклито да намеря една стрела. И така хора, намерих се една стрела. Ето. И сега изправя лъкът. Оу. Оу. Това е адски лък. О, хора, сега ще ви покажа как можете да летите. Чакайте малко. Качваме се на това дърво е там. Се спускаме от него. Дайте сега. Беше шатнеш, нещо пече. Оп, не стана. А защо не ми се... получи се, но ми лагне накрая част. Отвора ми се. Защо не е спал? Вечера е просто. Ще ви показвам как се лети с елитри. Значи, засилвате се и задържате shift и нищо не става. Защото това не е знам. О, забравихте покажа ви плотната ми парзалка. Чакай да се изпълня. И се спускате. И то съвместно ще ви виждате. Искам да ви покажа и как летя. Но защо не става? Извън кадър става, късняло не става. Защо така? Аре, о! Не трябваше да падам на май. Така. Пускаме се и ето, оп! Ето стана. Ясно. Чакайте сега, почвам да дърво с дъска.
Не става. Дясно ли ти сега? Как става? Не сигурно там много лаги за това. Не чутка да лаги, но... Ще какво мисля така. Че не знам, не знам какво му става. Сега показвам тук. Ама не да скачам. Следващото да... Че знака, когато стигна до дърво. Така хора тук са, вече... Готово, почна... Ето, видяхте ли хора? Чакайте, пак ще изпразвам това. Така хора почти стигнах. Ауч. Да имаш и сега. Не знам, хора не става. Чакайте малко, ще опитам извън камера. И така хора, тук съм. И стана. И да ви кажа... Включих да ви кажа чао. Ако ви е харесал клипът, струшвате лайк бутона. Абонирайте се за мен. И ако ви е харесал, ще има още такива клипа. И пишете в коментарите какви мини игри искате за следващия клип. И чао!